Премиерът Бойко Борисов е в Истанбул заедно с българския патриарх Неофит и с главния мюфтия на мюсюлманите в България Мустафа Хаджи Делегацията е по случай откриването на реставрираната Желязна църква Свети Стефан. В официалната делегация на Борисов са още външният министър Екатерина Захариева, министърът на културата Боил Банов, министърът на економиката Емил Караниколов, министърът на земеделието Румен Порожанов и депутати. Храмът, известен като Желязната църква, е един от значимите български паметници на архитектурата. Той е осветен на 8 септември 1898 г от екзарх Йосиф. Уникалната постройка от метал, проектирана от арменския архитект Ховсеп Азнавур, е била изработена в Австрия от металургична фирма Вагнер, а елементите на конструкцията са пренесени с железница и са тежали около 500 тона. Честито обявление на църквата Свети Стефан в Истанбул на живописния бряг на Златния рок за много и благословени години. С тези тържествени слова българският патриарх Неофит. Приветства реконструираният храм и отслужи литургия съвместно с Вселенския патриарх Вартоломей. След това Ногаелета огласи Желязната църква. Турция са ни съседи, а това, че край Златния Рок има възстановен български храм, е едно прекрасно доказателство за добросъседство и мир. Много е трудно да се гради мир, заяви премиерът Бойко Борисов преди влизането си в реставрираната българска църква Свети Стефан в Истанбул. Реставрацията на Желязната църква струва 3,5 милиона евро. Желязната църква почти няма аналог в света. Тя е дело на българската екзархия. Храмът Свети Стефан се прави от метал след дълго проучване на терена и се възлага с обществена поръчка. Заради средствата за храма в БНБ тогава се създава попечителски фонд, като банката отпуска златни левове. По това време един лев е равен на един франк. Решението за изграждане на стоманен храм се взима съвместно от българската държава и общината ни в Цариград. Заради неустойчивото място за строеж са привлечени много цариградски архитекти, за да решат как да поступят със сложния терен. Първоначалното решение е било за зиден храм, но после се решава конструкцията да е по-лека и така се стига до решението за стоманена църква. Цялата обществена поръчка минава през Министерство на външните работи и вероисповеданията на България, а за нея отговаря лично Министърът на външните работи.